Банички бойос. Приготвят се лесно и са много вкусни. Продуктите, които са ни необходими, са 250 грама сирене, 100 мл олио, 100 мл вода и един пакет турски кори. Смесвам в купа олиото и водата. Отделям корите една от друга и хубаво намазвам всяка от тях със сместа от олио и вода. Намазаната кора сгъвам на две и я оставям да постои 2-3 минути, за да се работи по-лесно. Режа на 3 триъгълника и в широката част на всеки от тях слагам по малко сирене. От основата на триъгълника към върха му навивам на руло. След това завивам на охлювче и оставям в тавата, в която ще стоят цяла вечер. Заливам баничките с 150 мл газирана вода и остатъка от сместа вода и олио, с които мазах корите. Завивам баничките с стреч фолио и ги оставям в хладилника за цяла вечер, за да могат да поемат течността. На сутринта ваня баничките от хладилника, прехвърлям в тава, в която предварително съм сложила хартия за печене, мажа ги с жълтък и ги пека до златисто в предварително загрята фурна на 180 градуса без вентилатор.